В неделя на обяд работата в редакция на Дарик Радио не спира. Екипът празнува 25-та си годишнина сред цветя, пожелания и много добро настроение. Изпълнителният директор на медията Радосвет Радев си спомня как на 21 януари 1993 година в ефира за първи път звучи Дарик Радио, станцията, в която преобладава не музиката, а новини, коментарни предавания, интервюта и дискусии. И така четвърт век с отговорност към слушателите. За мен нещата са прости. Добро, честно отношение към работата, отговорност не пред началниците, собственика, главния редактор и другите важни клечки, а отговорност пред слушателите. Центърът на празничната програма на Дарик бяха 25-те най-хубави български думи, определени от слушателите на радиото. Коя е най-хубавата българска дума за вас? Те са две и са много свързани. Едното е либе. Наистина, може би, стара, архаична дума и чедо. Без либе няма чедо. А там в студиото, пред микрофона, се раждат новините, сериозните и тези, които ни карат да се усмихваме. Едни огньове кладени, някъде там далеч лак кучета, това е друга работа. Това твоето Димо Нашко, това е битова романтика. Абе, не знам какво е, ама някакси така, като си легнал на земята и друго го усещаш. Някакси друго ти, да знаеш, казвам ти... И сред дългите работни смени, търсенето на истината и на удобните въпроси остават искрените пожелания. Кураж, да не са слагачи, конформисти, да бъдат смели и освободени хора. Им пожелавам да търгуват с талантите си и да получават добри пари за тях, но никога със свободата си.